Здравейте, приятели на Siberian Wellness! С вас Лариса Василева. От брега на морето на плажа Иракли. Специално от плажа искам да ви споделя колко е лесен нашия бизнес. Преди малко от телефона направих поръчка в интернет-магазин. И това ни попречи на нашата почивка. Как става поръчването в интернет-магазин? Първото, което трябва да имаш регистрация. Като си наш привилегирован клиент или консултант, ти влизаш в твоята страничка с логина и парола, който имаш при регистрация и избираш интернет-магазин. Да, не се шегувам, избираш интернет-магазин, който ти харесва. Специално за Европа имаш избор. Интернет-магазин България, интернет-магазин Берлин, интернет-магазин Европа. След това, след като си влязал и си избрал интернет-магазин, избираш страна за доставка. И тогава започваш да пълниш пазарската си кошница. В интернет-магазин виждаш информация за абсолютно всички продукти, които са в наличност в даден интернет-магазин. Има леки разлики и определено това, което предлага интернет-магазин България, е най-голямата гама. Препоръчвам. Освен това, в интернет-магазин ти можеш да ползваш специални промоции и акции за всеки месец, които са различни за различните интернет-магазини. Също така, ти можеш да използваш безплатна доставка. За интернет-магазин Европа и интернет-магазин Берлин е достатъчно да поръчаш за 100 евро и доставката ти ще бъде безплатна. Доставка от интернет-магазин Берлин се осъществява с фирма DHL и след като си платил своята поръчка, за 3 работни дни DHL ще доставя твоята поръчка директно до теб на посочения от тебе адрес. За безплатна доставка от интернет-магазин България са необходими 150 евро или 300 лева. Но това изобщо не означава, че трябва да ги платиш. В интернет-магазина ти можеш да се възползваш от своите бонуси и ще намалиш сумата за плащане, но доставката ще ти остане безплатна. А освен това, когато ти си на малко по-високи нива, от 2500 точки нагоре, ти вече можеш да ползваш специален стоков кредит, т.е. днес поръчваш, но плащаш чак след на следващия месец от своя чек. Много е лесно, приятели. Възползвайте се от тази възможност. Където и да сте, стига да имате интернет, стига да имате телефон, можете да направите поръчка в интернет-магазин. Така, както го направих аз днес от интернет-магазин Берлин. Хубава, следобедна дрямка ви желая!